Дете вътре да може да седнете тук. Е, тук на това столче, Чичи, трябва да седнеш. Дай, даваме го. Така. Ето. Чай да мине отзаде. Ето, виж малко къде е с колелото. Момчета, момичета, ще пеем ли сега? Да. Боряна! Спри музиката за малко. Боряна! Обичам да ти викам името, бе, това е. Сега, ще пеем ли сега, момичета и момчета? Аз паля свещичката, казвам 3-4 и почваме да пееме. Става ли така? Добре, чакай сега на къде да я сложа. Айде да обърнем насам, за да се вижда хубаво. Едната си годинки. Сега сложим една голяма. Леко да не падне кучето? Няма да падне кучето. Малко падна. Задната му полоска много къса. Ще изядем. Сега смятаме да изядем наказание. Така. И рибите ще пеят. Айде да пеем. 3-4. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Coco. Happy birthday to you. Айде, Айде пак я запалят. сега ще запалим още един път. Айде пак. Чакай. Дай колко. Сядай бързо и начни. Айде пак. Айде, давай. Силно. Айде пак. Я кажете, искате ли сега всички заедно да отидете на свещичката? Добре, аз като кажа старт и духвате. Става ли? Да падне кучето. Чакай. Готови. Старт! Духайте! Супер сте! Сега, момичета и момчета, аз тортата ще я прибера след малко да я нарежат на тортички, а вие сега ще седнете да се наедете с пица, нали така? Да! Добре, отивайте, атакувайте триъгълниците. Бързо! Хайде, всички на Кучето помощ! Колко ето ти куче. Ай, остана назад на път. Маля? Аз съм яла. Че си яла пица? Не ми взяваш една микица. Колко изяде кучето ли? Вкусно ли е кучето? Аз мислех, че само виетнамците ядат кучета, приятелю. колко намазат. Ама кучето от захар с това става. И то става на задна гума. Я чакай да го изправим. Нещо е цяло на тормоза. Ма вие ли го изработвахте това? Днеска са играли в Значи, хордия са... Бих искал да кажа, че не ми, ама не сме. Табъркала. Супер е. Чакай знаменцата. Супер. Добре, айде вземете си по едно цвете. Айде, всеки по едно цветенце да се вземи. Всеки по едно Айде цветенце. всеки по едно цвете да се вземе. Някой да кепи оградата. Оградата. Ти можеш една стъпчица да се вземеш. И тити или стъпка или ограда. Аз предлагам Жижо да каже стоп на вземането. Защото за мамите и за татото се няма да стане. Не, просто ще останат. Те ще минат без стъпки. Ви пък са за цветенца тук. Няма, ще изидете и ви цветенцата. Къде са цветята? Там за вас има бамбук. Чакай да махнем петък. Айде, стига толкова. Стоп! Стига, стоп! И тортата вкарваме в хладилника. Айде, първо дачичка. Който не си изял пицата, няма да има торта. Ето. Айде, мама, ставай. Ето тази. Айде се взе долу. Ще не е нещо.